Здравейте, приятели и абонати на канала на Desktop.bg в YouTube. Надяваме се, че предишните видеа, които правихме за вас, са ви харесали. Днес сме ви приготвили също нещо толкова атрактивно, именно билд на тази конфигурация. Първо ще си поговорим за нея, какво точно целим, какви са и параметрите, а след това ще ви покажем едно бързо видео, в което да видите цялостния билд именно на тази конфигурация. Много от вас са ни гледали в лайв стримове. Тук искахме да ви направим видео, за да обърнем и да акцентираме върху някои от детайлите, които има тази машина. Както виждате, сме се разположили върху маса, която е точно в стила й. Cougar Mars Gaming масата, както виждате, е с доста атрактивна визия. Не случайно и конфигурацията е в същия стил. Отново тук производител на кутията е Cougar. Това е Panzer Evo RGB и както виждате, стила и на масата, и на конфигурацията много добре си пасват, а пък вече самата синхронизация на RGB-то би направило не само конфигурацията да бъде готина, ами да имате цялостен сетъп, който да е синхронизиран и да ви доставя удоволствие докато геймите или просто броузвате. Да поговорим сега за самата конфигурация, каква е основната идея. Тук гонихме отново максимум гейминг, а в същото време да бъде и в малко по-агресивна опаковка. Както знаете, в нашата Absolute линия ние ползваме в повечето случаи InWin 101, която е доста изчистена като кутия, но имаме Powered by Cougar, както и The Redline серии, които нещата са насочени малко към по-агресивен външен вид и в случая гониме малко повече перформанс. Да поговорим малко за конфигурацията и нейните параметри и това, което е може би най-интересното в нея е най-мощния Ryzen, а именно 3950X дъно гигабайт Aorus X570, което дава възможност този процесор да бъде допълнително overclockван и да извадиме максималния перформанс. Не случайно сме се спряли на гигабайт дъно. Гигабайт дъната, по мое мнение, са едни от най-удобните дъна за всякакви билдове. Особено високия клас, имате изключително много RGB хедери, имате изключително много хедери за вентилатори. В случая ние имаме 7 перки и буквално всяка една от тях може да бъде вързана на дъното, без да ви трябват допълнителни сплитери, без да ви трябват някакви контролери. Това, което е удобно, перките в тази машина всичките са с PWM реглаж, т.е. можете много финно да ги регулирате и включвайки ги по такъв начин в хедерите на дъното, можете много финно да настроите самата машина как да оперира с тези вентилатори и да я направите максимално тиха в моментите, в които не е натоварена или не е чак толкова натоварена. Следващото като компонент сме подбрали е именно картата отново на Gigabyte. Aorus RTX 2080 Ti. Защо сме се спряли на Gigabyte? Както преди малко си говорихме как масата и конфигурацията са синхронизирани, тук това, което е цел на сетъпа, е компонентите именно да съвпадат като синхронизация и като външен вид. Именно Aorus дъно с Aorus карта най-добре се синхронизира от една страна като RGB и второ визията е хомогенна в целия билд. Процесора решихме отново да го охлаждаме с продукт на Cougar. Както знаете, ние доста често използваме продуктите Helor, независимо дали са във вариант 240 или 360. В случая тази кутия ни позволява много вариации. Включително може да слагаме 240, може да слагаме и 360, но ние се спряхме на максимума, въпреки че процесора не е чак толкова топъл. Ние решихме да сложим максималното, което позволява кутията, а именно 360 мм охлаждане на Cougar, за да можем по такъв начин, когато машината не е натоварена на абсолютния максимум или се използва за други цели, това охлаждане ще ни даде възможност машината да бъде максимално тиха. В момента работи в Idle, предполагам, че може да чуете как не издава излишен шум, а това е много важно, защото все пак Panzer Evo RGB
въпреки атрактивния си дизайн, е сравнително отворена кутия заради стъклените панели, които са сложени от четирите страни. Реално нямате допълнително демпфериране на преминаващия въздух, което е изключително важно машината да бъде тиха, защото заради различните отвори, заради агресивния дизайн, ако имате шумно охлаждане, ще се чува през тези отвори. Целият този билд решихме да го захраним с продукт на BeQuiet, едни от най-сигурните и стабилни захранвания на пазара, а именно Straight Power 11850 W, който е напълно достатъчен за тази конфигурация. Това захранване е модулно. Ние сме сложили само най-нужното и излишните кабели не присъстват в конфигурацията, което ни дава възможност да направим допълнително изчистен кейбъл менеджмент отзад, макар че и кутията има достатъчно възможности да приберете и всичките кабели. Като памет това, което сме подбрали, е именно Corsair Vengeance Pro RGB 3200 МГц. RGB-то отново е синхронизирано с дъното, а Corsair е един от най-добрите производители на памети и цялостно като визия пасва на това, което целиме в този билд. За Storage, това, което е избрано в тази конфигурация е именно Samsung 970 EVO Plus, който в случая е 2 терабайтов. По такъв начин за конкретния момент няма нужда от допълнителни дискове. Самото дъно позволява да бъдат добавени още NVMe дискове, така че няма проблем за бъдеще да бъде апгрейднато и по такъв начин имате максимална скорост, максимален перформанс, имайки един такъв голям 2 терабайтов диск. Като RGB подсветка, в случая сме използвали ленти на Gilit. Както знаете, в много от нашите билдове те присъстват. Единствено в The Redline, линията, която е изчистена от допълнителни светлини, там трябва, примерно, ако искате вие да си ги добавите, да си ги поръчате отделно, но в останалите линии присъстват или RGB ленти, или съответният цвят, който е подбран за модела. Интересни детайли за самата кутия. Panzer EVO RGB идва с 4 предварително RGB инсталирани вентилатори. Имате контролер, който се управлява с ето такова дистанционно. Съответно към този контролер може да привържете още няколко вентилатора. В случая сме вързали останалите 3 вентилатора, които идват със самото водно. Вие може да контролирате подсветката на всички вентилатори, което е изключително удобно. Сега това, което ние взехме като решение е да не синхронизираме външните вентилатори с дъното, защото даваме възможност на клиента или на човека, който използва тази машина, когато не иска да има външна RGB подсветка, в случая тази кутия е с доста стъклени панели и все пак се вижда, даваме възможност на човек да спре самото RGB и да ползва машината, ако примерно в конкретния момент не иска да гледа тези ефекти и съответно да му пречат на работата. Но в всеки един момент с това дистанционно вече може да пусне ефектите. Изключително удобно, но в същото време, ако целта на самия билд или ако вие желаете, може самата RGB подсветка да бъде вързана в дъното на конкретната конфигурация, ако самото дъно има такава възможност и цялостната подсветка, цялостната RGB ефекти да бъдат управлявани централно през софтуер, но аз смятам, че дистанционното и това, което ни предоставят от Cougar е изключително удобна екстра. Това ни дава допълнителна гъвкавост, която можем да изключваме или да променяме ефектите, когато ние пожелаем, буквално с едно натискане на бутона. Отново в тази конфигурация използваме къстъм кабели. В случая сме се спрели на червен модел, който пасва и допълнително допринася за малко по-агресивния вид, който носи тази кутия. Отново са подредени по начин, по който да не пречат на въздушния поток и съответно да изглеждат атрактивно.
вниманието. Надявам се, че нещата, които направихме за вас и в този видеоматериал ви харесаха. Останете с нас. Не забравяйте за нашата кампания 101 награди, където може да спечелите наистина много атрактивни и различни на вид компоненти. Включително имаме и конфигурация, която може да спечелите. Имате още време. Линк може да намерите отдолу в описанието на клипа. В същото време може да използвате ето този промокод, който е тук долу, който ще ви даде допълнителна отстъпка от 3 до 6%, 3% за конфигурации, 6% за периферия. Благодаря ви, аз съм Алекс, а това беше Powered by Cougar конфигурация, която направихме за вас.